И да всички, аз съм Captain 4 и както обещах ще играя Adventure мапът на един мой приятел. Така, той всъщност е в разговора, кажи здравей. Така, нека видим табелките. Здравей, добре дошъл в моя втори Adventure мап, къде ти е първия, бе? Правила първо не чупи и не слагай нищо, ако не ти е казано. Не, омага. И не чупи нищо. What the fuck? Може да чупиш клей, аз се чудя. Трябва да отидеш до едно място, където има отвара. Трябва да я вземеш. Успех. Добре, мерси. О, тук дрехи. Добре, да кой ли си оставил легло в началото, приятел? Ще вземи някъде да пукна, нали трябва да се го сейфам. What the fuck, какво е това в инвентара ми? Ама като си правил мапът и сега като си го качу ми е останал в мене. Трябва да ги хвърля, че нали да не играем с чит. Опс. Това не е честно. Там. Аре, махайте се, бе. Вънка. Значи къща си чит на леглото, е ли? Читваш. Добре. Тук камък си оставил, чакъл си ползвал, AK гравил, левари. Добре, няма ползвам левара, защото няма смисъл така. Да. Значи, викаш да си читна, омага, защо спрях тогава? Too many fucking items. Too many fucking items. Дам. Трябва да преспа. По-фаст. За всеки случай. Али. Така. Окей. Сега. Добре. Копчето. Някой добре. Така. Да. Следвай торчете. О, колко са дълги. Вагонетка. Две ще се взема. Ето и просто късмет. Слагаме тук влака. Бутаме го. И добре. Хвана го. Не цепи. Шайнен. Да. С 2 FPS бях за секунда. Добре, че се дигна на 20 сега, на 30, о, супер. Къде ли отиваме? Интересно. Но сега е добър мапа, макар че едва сега започвам. Пак се на FPS, бе, каквото ли гавене, бе. Ей, май това е краят. Дум. Уау, взех си хъпа. Слях от вагонетката. Ута! Следвай торчовете. Остава се чест пълен с вагонетки. Защо? Ами, нали ти казах. Трябва да си продължиш мапа. Значи... да, верно. Дам ванката, т.е. да, Иван 8000 може да го намерите във Webax. Не си е довършил мапа и цъкаме горе-долу на половината, така. Мапа не е довършен, първоначално мислих да се връща човек, ама нямаше где да се мини и се отказах. Добре. Така. Титаник! Защо не се разруши? Не подозираш какво има всъщност вътре. Добре, подозирам. Няма нищо като имам. Да. Дупка. Какво има? Скачай, довери ми се. Ако не оцелят приятел, какво правим? Значи си нуп. Yes, оцелих. Дум. Така. Тук джъмп ли ето и така, айс? Да. Изглежда на джъмп. Днеска го минава. Не съм, бе. Че съм го минал. Гледах така го минаш. Окей. Табелки. Това е пътя за връщане. Ей, ти го щупи. Ама да. Както ти се щупеното. От сняг. Лава ще е. Да, лава е. Кам. Бам. Малък джъмп. Много малък джъмп гледам сега тука.
Знаеш ко? Аз не мисля рискува. Да, на мене. Поне съм добър човек, не си рискувам живота тук така. What the fuck, бък? Намерих бък, Ванка. В смисъл не в мапата. В Майнкрафт. Ако... Напряко ли? Защо не си взех легото? Не! Всъщност чакай бе, то няма зомбита, не си казал да не играе на мирно течи. Няма да пукна, какво му е бъзле от една лава. Ай! Това е адски... Трябваше да кажеш да се цъка на нормал. Защото тъй сега в лавата, като някой падне и няма да умре. Както е на Peaceful. Трябваше в началото да го напишеш. Карай после като го довършваш ще го направиш. Към. Накратко не може да се мине, повярвайте ми. Добре. Кам. Тук малко по-голямо! Няма значение. Нали съм на... Да, ама нали съм на Peaceful. Нищо не ми стана. Кам. Какво? Учеци. Аха, оцели. Цели. Какво я пак, че от тъпа това не съжда. Цели. Прочката. Прочката ли това написал? Да, от първия път. И какво да направя с малко ето не съм сигнал? Кам? Нищо, Не, че вече радваме не да ги има. Я, не да говоря. Добре, добре. Да ме на моето. Няма друг път. Добре, какво го спамиш, че няма друг път? Един път е достатъчно. Пържок си оставя. Ще взема малко. Защо са ми пържоли? Играе на Peaceful, за бога. Трябва да го напишеш да е на easy, иначе няма смисъл от тая храна. Защото не огладняваш. Вода! Добре, водичка. Супер. И да, мапа му свършва тук. Колко жалко. Скоро ще кача мапа направен. Добре. Дано да не лъжиш. Като го качиш изцяло, направо ще направя още един клип на цяло и така. И това беше първият епизод от новата ми поредица Adventure Maps. Надявам се да ви е харесал. И скоро очаквайте другият Adventure Map, в който ще направя опит да го мина. Дружен, аз бях Кептайн 94 и тук при мен беше Иван 8000. Чао!